Здравейте, аз съм Ники. В момента се намирам в местността Саръкая или Жълтата скала, край родното ми село Горно поле в източни Родопи. Точно преди 30 години по тези места започнах да създавам семейство и ферма. Кръстихме я Дивата ферма, защото животните ни живееха по законите на дивата природа. Всяко лято ги местехме на летни пасища, отначало тук, по източните Родопи. Но когато бройката нарасна около 400, решихме да се насочим към високите планини. През 2008 година започна субсидиране на такъв вид животновъдство. В Стара планина и в Пирин предложиха ми пасища около връх Триглав. Огледахме ги и преценихме, че въпреки предлаганата ни субсидия, няма да можем да увеличим стадата си, което беше основната ни цел. Затова върнахме разрешителните за паша в Стара планина и отидахме в Рила, на Белмекен. Там нямаше субсидия и пасищата бяха свободни, а и Рила ми е много близка и позната, защото баща ми е родом от Дупница. 7 години нямахме проблеми с парковата администрация и местните хора и ние увеличавахме стадата си. Но когато тази субсидия започна и за Рила, тогава започнаха и проблемите ни. Това водене на големи стада животни на стотици километри не е измислено от нас, нито от някой друг човек. Това го има в дивата природа и до днес. Нарича се миграция, която се извършва от почти всички едри триопасни животни, защото по този начин броят на животните е възможно най-голям с най-малко разходи. Не случайно фермата ни е кръстена Дивата ферма, защото оцеляването и зависи почти изцяло от ресурса в дивата природа, т.е. от тревата. През годините на субсидиране ние влагахме всеки лев в развитие на производството и увеличаване на стадото, като не отстъпихме от принципите си да опазваме природата и животните ни да пасат по природосъобразен начин. Сертифицирахме и фермата, и производството си като биологични. Сега сме най-голямата говедовъдна ферма в Европа с близо 2000 бройки, отглеждаща животните си по този начин. Първата кланница и цех за преработка на биотелешко месо на Балканите. Близо 11% от биосертифицираните пасища за 2022 година в България са в нашата ферма. В момента фермата ни е много по-стабилна и може да се издържа от производство. Децата ни се изучиха, създадаха си семейства и се върнаха във фермата с свежа сила и познания. Но сега, въпреки всички тези усилия и постижения, фермата ни се бори за физическото си оцеляване, защото не предвидихме, че някой може да спре ресурса, т.е. тревата, и този някой да е самата ни държава. Подобно нещо в Родопите се е случило в началото на миналия век, когато се поставя държавната граница между България и Гърция и се спира достъпа на родопските стада до Беломорието. Така се унищожава голямото скотовъдство в Родопите и възникват села като Кожари, където са изклани хиляди овце. Но това се е получило заради поставяне на граница между две държави. Трябва ли сега да поставяме такава граница в собствената си държава? Естествено, тази паша се стои в планината и ние, животновъдите, не можем да се разберем
На кого му трябва пашата, на кого субсидията. Сега всички сме орязани и от паша, и от субсидия. Кой повече, кой по-малко. Но ние смятаме, че за нашата ферма е по-важна пашата и биологичното производство, отколкото субсидията. Затова заявяваме, че ще дарим за обществени инициативи цялата субсидия по пасторализъм за 2024 година, като изключим дължимото на държавата като данъци и такси. От своя страна, държавата в лицето на парк Карила да ни предостави пасища от резерва си, които са стръмни, захрастени и други, за да можем да изхраним целите си стада и да продължим производството си. Искам да отбележа, че субсидията е над 300 000 лева. Това не искаме да става за сметка на природата. Затова молим доброволци от обществото да дойдат и да наблюдават на място как пасат стадата ни по природосъобразен начин, без да нанасяме щети на природата. Молим за подкрепата на цялото общество, защото всички искаме запазване на природата в националните ни паркове и чиста храна за децата ни.